Прибира се в Смолян, служи в казармата. Гледа там, минава през селата и гледа вънка много сняг взе да вали и той се оплаши. И видяла една къщичка, коминчето, така хубава заможна къщичка. Коминчето пуши, прозорчето свети и вика: о, ще звъна тук, каквото ще я става. Отива и чука на вратата. Ох, отваря му една путчица, такава си една хубава поличка, една кака. Като го видяла, пригърнала войничето, нали? Той е като дете. И вика: може ли да остана при вас? Вика, защото ме е страх да се прибирам, да не ме издат мечки, вълци, опасно е вече. И стана вечерта към 7-8 часа. И вика: да, бе, нашето момче, вика, ти си наше дете. Ох, ти да видиш това дете как е, бе. И вече той викал: аз ще спа долу на земята. Обаче жената как ще го остави това младо момченце да спи на земята? Мъже са натряскал едно хубаво, викал: ти като наше дете ще спиш в жена ми в средата, аз към прозореца и ти отзад, налева последен. О, той това чака горкия. То войнишки кур като го надървил и легнал, така е смъкнал на каката гашичките, лекичко и ги плъзнал така и с големия пръст на крака и ги свалил хубаво. Те иначе така се прави, с големия пръст на крака и ги свалят. Модерните хора така ги свалят. Лекичко така да може да му се надупи, като го намлатил то войнишки кур. И тя ако да прави горката, тя от кеф се изревала и мъжи викал: какво стана, какво стана, мила, какво се случи? Еми, вика, съно, вика, че двама браснара, вика, ми бръсна в путката, вика. И той веднага е фанал, обаче тя олигана, сперми, мерми, там си е бало майката. И вика: бре, мълчи, вика, готова е, сапонисана е, вика, ще га бръснат, вика.